Определено срещу България се води една кампания от фалшиви новини. Още преди 10 дена се появи в определени сайтове лъжливата информация, че на български военни летища кацат самолети, които превозват нелегални емигранти от Германия и от Европа. Въпреки че това е абсолютно невъзможно, поради факта, че без мое разрешение това не може да се случи, проверил съм случая, такова нещо няма. Извън самолетите на военно-въздушните сили на Република България и някои самолети на съюзниците, които изпълняват участие в учение, каквото е Тракийски орел, сега който тече в Пловдив, други самолети не са кацали на нито едно, не само на Безмер, а на нито едно българско военно летище. Второ, направих проверка през Агенцията за бежанците. Капацитета на лагерите за емигранти е едва 11% запълняемост. Нови хора не са постъпвали, за разлика от 2016 година, когато капацитета е бил пълен до 103%. И смятам, че правителството би следвало да вземе отношение, най-малкото което е да се разпореди на компетентните органи, да проучи кой организира подобна кампания, тъй като това е наказуемо по наказателния кодекс. Всява се смут, опит да се създава напрежение в обществото и това според мен не може да остане безнаказано. Това ме принуди още в понеделник да оповестя информацията, която съм събрал в рамките на края на предишната седмица. Въпреки това, наблюдаваме, че подобна кампания продължава се движи. Затова смятам за необходимо ДАНС и другите авторизирани структури по сигурността да направят проверка и да изяснат кой пуска и с каква цел подобна фалшива информация и ако се установят виновни, да им се потърси отговорност. България нито е поемала ангажимент. Виждате, Италия, Испания, Гърция подписват споразумения или се договарят. Това си е тяхна работа, ние не се месим във вътрешните им работи. България нито сме се договаряли с канцлера Меркел, нито сме приемали, нито сме ни е предлагано, нито за пари, нито за без пари. Единствено, което сме работили активно в 6 месеца по Дъблинското споразумение, точно по тези въпроси. Да бъде решен справедливо за всички.